Раз, два, три. Осмицата. След което отиваш на майката, завърташ и се пращаш горе. Няма нищо, давай. Никой спираме. Добър ден и добре дошли. Казвам се Иван Минков и съм член на управителния съвет на клуб Моделизми град Сопот. Кръстили сме го на името на генерал Владимир Зимов, тъй като се намираме на територията на генерал Владимиров. Това е едно уважение към професионалната гимназия. Нашия клуб, който е регистриран 2021 година, е продължение на небезизвестната и славна история на клуб ВМЗ, клуб Моделизми ВМЗ, който е един от водещите клубове в България, авиомоделизма. Тук сред нас са и хората, които направиха историята в този край. Да започна с Георги Дончев, майстор на спорта, господин Тодор Дилчев, също майстор на спорта, Любомир Караиванов, Гейко Базитов и моя милост, който не можа да стане майстор на спорта, защото дойде демокрацията. Отделните спортове, многократни републикански шампиони, индивидуално, отборно, също така в участие на съответните международни събития, които сме печелили призови места, първенства. Другото, което е интересно за нашия клуб, че това е клуб, който успя да запази традициите във времето, когато беше доста трудно това да се запази, и 92 до 98, не знам, някои от вас може би си спомнят състезанията, които се провеждаха на автогара Сопот пред спортната зала. И за да не ви отнемам повече от времето, ще започна с това какво и как ще видите днес. Програмата е закачена на стъклото, можете да я погледнете. В началото ще разгледате клубът и ще видите различните видови модели. Сега ще ви разкажа с няколко думи какво ще видите, а след това персонално всеки, който има въпроси, може да се обръща към мен или към господин Георги Дончев. Дигни се ръчички, за да те видят. Това е човека, който отговаря за секцията по авиомоделизъм. Аз отговарям по секцията по автомоделизъм. Само да ви кажа, че съм лицензиран треньор към Българската федерация по автомоделни спортове. Така, това, което виждате отпред, са хеликоптери, радиоуправляеми хеликоптери. Любомир Караиванов, който е републикански шампион, участва във всички видове демонстрации. Днес няма да правим демонстрации на авиомодели по определени, мисля, че да разбирате причини. Площадката е малка, преди всичко ние гледаме безопасността на децата да бъде на ниво. Искам само да ви предупредя в самото начало още, когато правим демонстрациите на пистата, моля ви всички зрители да бъдат отгоре, да гледат от високо. Единствено, което на фигурния курс, първата писта, която видяхте, там децата могат да гледат от близо. Или пистата с по-малко от 3 грешки или 3 грешки получава бележник на фирмен бележник от Формула 1 на Макларен. Така че, ако има желаещи, има човек, който ще записва и съответно може да кара. Всичко това е в 2 старта. Зачитаме, първият старт е тренировъчен, вторият е за време. Няма време, да ви излъгах. Само грешките ще броим. Така. Това, което виждате отпред, е копие на чест на 310. Тя участва в крас Скопие. Това е модел, автомодел 1:5. За хеликоптерите вече ви казах. А вътре вие ще видите нещо, което за първи път в България се прави. Радиоуправляеми парашутисти. Акробатични модели Як-54 и
собственоръчно направен акробат, който е владение на майсторът Георги Дончев. На задния ред ще видите нашата гордост, моделите 1:10, многократни републикански шампиони, Георги Минков, малкият месин, господин Базитов, Генко Базитов е неговия модел изложен там и съответно нещо много интересно, това беше история, но имаме настояще, бъдеще. Това са нашите състезатели, които от 22 година вече печелят призови места на републиканския шампионат. Тук са съответно, ще ги казвам само по малките имена, Михаела, която стана републикански шампион, Божидар, който в момента по определени причини го няма вице, и на трето място Станислав. Това са хората, които бяха на почетната стълбичка 22 година, а 23 година, за съжаление, имаше проблеми с участието ми. Единствено, само Станислав запази третото си място. Тази година ще видим какво ще стане. Все още всичко е неизвестно, има още 2 състезания. Така че, заповядайте, може да разгледате клуба, на всички въпроси отговаряме. Заповядайте. Тебе ще запишем първи в списъка. Съгласен ли си? В мащаб. Ето ли? Да го аплодираме и сега. Ще ви направя един малък инструктаж, но нека да се запишат всички останали, да изчакаме 5 минути. Не, нямате нищо против. Окей. Ще бъдете по реда на записане. Ще ви покажа кое как се прави. И съответно, ви моля, огранича съм скоростта. Видяхте, че е бавничка, нали? Всеки, който мине, ще си го получи. Аз не знам дали си го минал. Така, предполагам, че записването е приключило. Още веднъж всички ли се записахте за участие тук на масата, защото гледам, че много желаящи, а малко са в списъка. И тук, ляво, дясно. Айде. Да. Старт. По-бавничко, по-бавничко. Оп, много бързо, нищо. Една пропусна. Давай напред, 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 напред. Давай, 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 давай. Съм стигнал да карам колички далече. Надолу, надолу, надолу. Давай, напред. Давай напред. Да, 3 човека. Това са хората, които не се хващали в първ тур. Давай, давай, давай. Ела към мен. Точно така. Браво! Браво! Да го аплодираме, Наско. Благодаря ти. Ей, ръка да ти стисна ръката. Още веднъж. Никога не дей да се ядосаш. Става ли? Старт. Няма нищо. Да, копичка, как се подхвана от началото, край до край. А там Бога да мина, да боя. Как ли да го минеш? И оттам можеш да заобиколиш влизане навътре през вратата.
Браво! Финал! Колко грешки направи? 2! 4! Оу! Нищо. Така. Ти ще се справиш ли или ще бъдем по краткия вариант? Хайде малко да караме по краткия вариант. Показвам. Минаваме от тук. Леле! След което минаваме от тук. Така, идвай. Опа! Давай. Така е. Нищо, че е 4 по 4, ама и тя си има проблеми, като се качи на високо. Хайде, давай след мен. Еладе. Ето тази врата. Тук. Насам. Само направо. Само направо. Дай назад. Аз дам газ до край, Боби трябваше да мине. Тази врата. Да путам ли? Опа. Насам, към сам. Браво! Опа, ама не дай да натискаш. Така. Борис ли беше това? Така, Николай. Даваш направо. Става ли? Айде напред. Напред, давай. Така, насам към мен. Давай. Ето тази врата. Така, дай насам. Идвай, тук, след мен. Само да... Давай сега направо. Ти малко. Давай. Завой. Браво. Още малко. Браво. Жоро, да мине по късата писта. Не, те всички искат всичко да мине пряко. То няма тук... Долните кофички. Напред. Още малко. Така. Точно така. Браво. Финал. Браво на Любомира. И с това се излита. Да излети, защото ти го държиш постоянно натиснато тая ръка. Подаваш му газ и плавно тук. Трябва да се внимава. Сега ще го помоля
да напуснете пистата, да се качите горе на безопасно място. Освободете вишката, много ви моля. Кой ми липсва горе? 4 ли сте? Уважаеми зрители, сега в момента ще видите едно демонстративно състезание в клас електробъги, офроуд, мащаб 1:8. Минавай, ще купа нова фанелка. Станислав. Георги. Махни с ръка на публиката, бе. Това е нашето ново попълнение, което от тази година успя да спечели първо място в клас 1:10 на турнира във Враца. Когато ви каже имената, стартирате първата обиколка бавно, след което започвате леко да качите темпо. Когато някой се завърти, просто внимателно го изпреварвате и продължавате напред. Михайло. Следващата дама. Станислав. Кристиян и Георги. С което ще състезавате около 5 минути. Край на финала финишира. След тока моля всички в края на пистата изчакат. С ръкопляскане, благодаря!